Служители от отдела за борба с наркотрафика предотвратиха опит за пренос на кокаин за над 770 000 лева през граничен пункт Капитан Андреево. Случаят е от събота при съвместна операция между органите на агенция Митници, борба с организираната престъпност, гранична полиция и Национална агенция за приходите. Наркотикът е намерен в товарен автомобил, управляван от турски гражданин. Веществото е било укрито в специално монтиран шкаф за съхранение на вещи и инструменти. По случай е образувано досъдебно производство.